Здравейте! Ден 2 от изграждането на нова електроинсталация в панелен апартамент. Какво ще правим днес? Преди 14 часа трябва да свършим по-шумните дейности, като това са да довършим трасетата в кухнята, в банята, в коридора за осветление и контакти, да монтираме таблата и разклонителните кутии. След това, каквото остане време, взели сме кабел за телевизия, интернет, който трябва да изтеглим. Може да превържем някоя разклонителна кутия и горе-долу е това. Ще започна с дупченето. Това е кухнята. Тук ще имаме излази за телевизор, някакви други контакти, контакти по самата кухня, излаз за фурна. Приготвили сме вече кабел вчера. Тук. И да почваме. Така, готови сме с кухнята. Продължаваме с малкото коридорче. Тук ще сложим една лампа и с тъмната баня, която ще има 3 луни, вентилатор и евентуално светещо огледало. Като това, което по-специфично бих направил тук е да опитам да използвам старите трасета на кабелите, за да избегнем удебеляване на тази стена с гипсокартон, за да може да скрием кабелите. Същото ще направим тук и както онази част на кухнята. Изграждането на конструкция с гипсокартон тук, само за да скрием едни кабели, усложнява целият процес, тъй като цялата конструкция трябва да се усили заради тежината на шкафовете. И така, връщаме се и продължаваме. Така, направихме трасета за всички осветителни тела, които ще са в коридора и банята. Тук ще имаме 3 луни, 4. И сега ще опитаме да намерим тези трасета, за да използваме за изтеглянето на новите кабели. Това се прави с цел, отново казвам, да избегнем удебеляване на тази стена и излишно псуване. Хайде да видим. Така, тук има успех. Ето тръбата, проходима е. Ще използваме, за да изкараме един кабел за девиаторен ключ, който ще управлява тези луни. От тази страна също ще има девиатор. Неговите кабели са някъде тук. Същата процедура ще опитаме тук. Тук. Кабелите за банята ще ги прекараме от вътрешната страна,
за да избегнем същото отдебеляване тук. Друго място. Тук също. Както и всички контакти, които ще дойдат над плота, защото няма как да положим кабела гол, без нищо да го скрие и върху него медалистите да си сложат шкафовете, без да се запсуваме. И така, продължаваме. До тук е добре. Всичките ключове са разкрити в горната си част и ще може да спестим малко разстояние. Добавя. Ще ви покажа това. Тук, в кухнята, където ще бъде фурната, е правена така наречената джантова връзка. Какво ще рече това? В всяка кухня има по един основен кабел, който идва за фурната, но с годините става крайно нефункционален един кабел. Това е старият, който е разклонен. До тук идва с фурната. От тук колегата е направил връзка за аспиратора. И от тук също отиваме към хладилника. Какво има тук? Лареви. Страхотно. За новите кабели ще използваме тази стена. Тя също ще бъде облечена с гипскартон. Ще слезем до пода и ще дойдем на тази стена. Хубавото е, че всичко е изкопано вече. Няма да има много аналогия. Сега смятам да продължим с монтажа на разклонителните кутии, които не са малко. И след това ще видим таблата. Да. За целта ще използваме разклонителни кутии открит монтаж. По принцип може да се фиксират за тавана, може и да висят, кой както си избере. В нашия случай ще ни сложим по едно дюбелче за красота, като предварително разпробиваме отворите, които ще ползваме за вкарването на самите кабели вътре в тях. Това е размер 8,5. Като подготовка може да си ги разпробием предварително с една бордия тефтичка или 6. Къде те си имат отбелязано място. Отворите за кабелите ще ги подготвяме според местоположението на кутията и колко и откъде кабели влизат в нея. Сега ще започнем с тези две кутии. Едната е за контактите, другата е за осветлението. Една лампа, която ще бъде на балкона. И в двете кутии влизат по 3 кабела едностранно, т.е. правим си 3 отвора от едната страна. Аз ги правя на хикс. Ето този начин и следва монтиране.
За целта взимаме си разклонителна кутия, качваме се, гледаме от коя страна сме маркирали взимаме един дюбел 6х40 и заедно с винтоверът завиваме кутията за тавана. По този начин монтираме всички разклонителни кутии в апартамента. И така навсякъде. Ето. На всяко разклонение, било то за ключ контакт, лампа, имаме монтирана кутия. Остават ни още доста. Така, всички разклонителни кутии ще си по местата. И сега, в следващото малко време до 2 часа на обед, може да пробваме да монтираме таблата. Електрическото и слаботоковото. Слаботоковото ни е необходимо, за да може доставчика, който се изберем в последствие за интернет телевизия, да си монтира апаратурата там. Тоест всички излази за телевизия и интернет в апартамента се събират в слаботоковото табло. И там сигналът се разделя. Сега да видим какво ще стане. Това е мястото на старото табло. Както виждаме, с новите кабели. Ще опитаме първоначално да видим каква е тази мазилка. Ако успеем да приберем поне кабелите, за да не се налага затваряне на още пространство тук за скриването им. Като тук ще е електрическото табло, тук ще е слаботоково. И сега ще разберем. Без особен успех. Това си е бетон. Дал съм една условна линия, на която ще монтирам двете табла. Единственото, което трябва да преценим хубаво е как ще влезе захранващия кабел в електрическото табло, за да може да стигне неговата дължина. И сега ще монтираме да видим.
вече си имаме електрическо табло. Макело, двуредово, достатъчно място за рутер и контакт и switch и каквото друго желаете. Вече монтирани. Чакат само някой да дойде да ги свърже. До обяд мисля, че приключихме с шумните дейности. Сега може да пием по едно кафе и да видим откъде ще го зафанем. Така, едно кафе по-късно продължаваме с работата, което приключихме вчера. Основните линии за контакти и осветления в спалнята са пуснати, климатиците също. Остават 3 спусъка за контакти, които ще са отстрани на леглото. Един за терасата и една лампа. Това е по тази стая. Започваме. Силата за час е готова. Останаха само ключовете да се изтеглят, както и един кабел за телевизорът. Продължаваме в кухнята с дебелите жици. Сега, понеже аз обичам да започвам първо от най-трудната работа, тук е подмяната на тези излъзи от тук до пода. Съответно в новите разклонителни кутии към новата инсталация. Става въпрос за този контакт тук и този тук. Да видим дали ще се справим. Пет минути по-късно. Новия кабел. Стария кабел. Не е лесно. Така, сега продължаваме. Охо, гре на слънце.
Сега продължаваме с тази страна. Ще сменим кабела за контакта, кабела за ключа и ще пуснем една лампа. Тръбата беше по-чиста и заради това успяхме да го подменим много по-лесно. Тук отзад е щранга с водата и мръсния канал. Добре. Този ключ без успех, дървата е премазана някъде и само си изпотроших ръцете, докато извада стария кабел. Успяхме да изкараме нов. Мисля да се позабавлявам с останалите ключове, да видим ще има ли други такива щети. Така, и с осветлението сме горе-долу готови. Успяхме да сменим каквото е възможно. Малко умнички. Ключовете. Използваме старите трасета. В остатъка от работния ден може да изтеглим кабела за телевизия и интернет, който трябва да отиде в суботоковото тегло на другия край на съответните розетки и местата на телевизорите. Да започваме. Известно време по-късно вече сме изтегляли кабелите за интернет и телевизия, които сме събрали ето в това тегло. Тук оператора може да си сложи устройствата. И за оставащото още малко време, докато все още е светло, може да свържем някоя разклонителна кутия. Примерно за контакти. В нея няма нищо особено, но ще покажем да видите как се свързва. За разклонителните кутии има вечна драма, ваговклеми или спайки или каквито и да е било друг вид връзки. Ваговклеми. Много бързо се случват нещата с тях. Кое е по-сигурно от двата варианта? Всеки има неговите разбирания. А за мен ваговклемата е достатъчно издържало времето. Като качество, като цена, като бързина, все пак времето за свързване на една кутия е доста важно. Сега ще видите точно колко време отнема за подготовката на тази кутия и свързването й. Това е инструмент за заголване на облипроводници. Спестява също много време и не наранява жилата. Хубавото е, че в предната си част може да заголвате като цяло кабела, а в страничната му част може да заголвате отделните проводници. Хайде да видим.
около 2 минути на разклонителна кутия. Взимаме капаче, надписваме го. Штракаме го. Ето, така изглежда една свързана кутия. Трябва да продължаваме с останалите. Свързахме още някоя разклонителна кутия. И вече започва да се мръква. Значи е време да си ходим. Утре продължаваме. Табло, някакви такива дребни гадни работи. И да видим дали ще успеем да се справим. Чао!